Здравейте, аз съм Насио, а вие сте с най-новия формат на Black Station TV History. В новите 12 епизода ще излъчим документални влогове за най-големите американски хип-хоп групи. Ще има и специални класации с любопитни факти за тях, които ще бъдат излъчвани първоначално само за хората, които ни подкрепят в Patreon. Освен, че ще им помогнете да продължаваме да правим интересни видеа, след като се абонирате, ще получавате различни привилегии, свързани с предаванията и събитията ни. Едно от новите неща около нас е, че създавахме първата Black Station монета, която някои от патроните ни ще получат, като с нея ще могат да посещават всичките ни събития през цялата година напълно безплатно. За първите 10 човека, които ни подкрепят в Patreon, нашите нови партньори от ателие за татуировки Палитра ще подарят по една рекламна тениска, а скоро ще направим и томбола за стандартните и VIP патрони, в която ще подарим ваучер за татуировка на стойност 300 лева. Освен това, работим върху новия ни мърч. Оставяме линк за Patreon в описанието, а ако нямате възможност да станете наши патрони, просто се абонирайте за нашия канал, защото така също помагате за развитието ни. Сега да открием сезона на Black Station History с може би най-известната американска хип-хоп група Wu-Tang Clan. Групата е създадена в Staten Island, Ню Йорк през 1992 година. В първоначалния състав на групата са RZA, GZA, Old Dirty Bastard, Method Man, Raekwon, Ghostface Killah, Inspectah Deck, U-God и Masta Killa. Wu-Tang се считат за една от най-влиятелните групи в хардкор East Coast хип-хопа, а дебютният им албум Enter the Wu-Tang 36 Chambers е признат за един от най-великите хип-хоп албуми за всички времена. Wu-Tang са издали 4 златни и платинени албума и стартират кариерата на редица други артисти и групи, известни заедно като Wu-Tang Killa Bees. През 2008 година получават ранг най-голямата хип-хоп група за всички времена, а Крис Екс от Rolling Stones ги нарича най-добрата рап група, създавана някога. В края на 80-те години братовчеите Робърт Дикс, Гари Грайс и Ръсъл Джонс сформират група на име Force of the Imperial Master, известна още като All In Together Now. Тогава Грайс е под псевдонима The Genius, Дикс е Принц Раким или The Scientist, а Джонс е The Specialist. Групата никога не подписва договор с голям музикален лейбъл, но привлича внимание на рап сцената в Ню Йорк и е забелязана от рапъра Biz Markie. До 1991 година The Genius и Принц Раким подписват договори с отделни лейбъли. The Genius издава албума Words from the Genius за Cold Chillin Records, а Принц Раким издава I Love You Rakim за Tommy Boy Records. Скоро след това и двамата приключват отношенията си с тези лейбъли и сменят имената си. The Genius става GZA, а Принц Раким е RZA. RZA започва да се сътрудничи с Денис Коулс, по-късно известен като Ghostface Killah. Дуетът решава да създаде хип-хоп група, чийто дух да бъде смесица от източната философия, подбрана от кунг-фу филмите, книги с комикси и ученията на 5% Nation. За тези, които не знаят, това е културно движение, повлияно от исляма. Така през 1992 година се създава Wu-Tang Clan, като RZA е лидер и продуцент на групата. Той заедно с Old Dirty Bastard приемат името от филма Shaolin срещу Wu-Tang и дебютният им албум е разделен на две секции – Shaolin и Wu-Tang. Групата става известна през 1993 година, след като издава сингъла Protect Your Neck, а трудностите се появяват, когато трябва да си намерят звукозаписен лейбъл, с който да подпишат договор, позволяващ на всеки един от членовете да издава солови албуми с други лейбъли. Loud Records най-накрая се съгласяват и издават дебютния им албум Enter the Wu-Tang 36 Chambers през 1993 година. Успехът на този албум оформя групата като влиятелна творческа сила в хип-хопа от средата на 90-те години, позволяйки на Old Dirty Bastard, GZA, RZA, Raekwon, U-God, Method Man и Ghostface Killah да подпишат самостоятелни договори. RZA казва, че са преоткрили начина на структуриране на хип-хопа, тъй като групата е единствената в онези времена с такава сделка. Method Man подписва с Def Jam, Raekwon остава в Loud Records, Ghostface Killah подписва с Sony, а GZA с Geffen Records. RZA е първият, който основава странична група, която се казва Grave Diggers с Prince Paul, Fruq One и Poetic. Той също е и главен продуцент на соловите албуми на членовете на Wu-Tang, които създава в студиото си в Staten Island. През 1994 година излиза дебютния албум на Method Man Tikal, който е изцяло продуциран от RZA и е повлиян от мрачните и сурови тематики, които използва изцяло в стила на Grave Diggers. Песента на Method Man All I Need взима статуетка Грами за най-добро рап изпълнение на дует или група.
След излизането на Тикал, Old Dirty Bastard е следващия член със солова кариера и през 1995 година издава албума Return to the 36 Chambers, който се счита за хип-хоп класика и до днес. Дебютният албум на Raekwon, Only Built for Cuban Links, излиза също през 1995 година. Там RZA вече променя мрачния си продуцентски стил с по-богат кинематографичен звук и албума е известен с възраждането на поджанра мафиозо. В албума участват всички членове на Wu-Tang, дебютира също и Кападона, който също става по-късно член на групата, а първият рапър, който не е от Wu-Tang и се появява в тяхна песен е Nas. Дебютният албум на Jesus се казва Liquid Swords и излиза също през 1995 година. Албума има подобен фокус като този на Raekwon, свързан с престъпността в града, но далеч по-мрачен. В този албум отново взимат участие всички членове на групата и в него са включени откъси от филма Shogun Assassin. Около година по-късно Ghostface Killah издава първия си самостоятелен албум Iron Man, като този албум се смята за един от най-добрите солови албуми на Wu-Tang. Въпреки че албумите от 1994 до 1996 година са издавани като самостоятелни, присъствието на RZA като продуцент и големия брой гостувани от другите членове в много от парчетата правят тази музика предимно групова продукция. След соловите проекти през 1997 година, клана се събира отново, за да издаде втория студиен албум, озаглавен Wu-Tang Forever. Този албум дебютира на първо място в класациите на Billboard. Водещия сингъл Триумф е с продължителност над 5 минути. Няма припев и включва 9 куплета. По един на всеки член, като Old Dirty Bastard участва само в интрото и в бриджа, а вместо него куплет забива Кападона. В този албум текстовете се различават значително от тези в първия и са силно повлияни от културното движение, което споменахме по-рано, 5% Nation. След Wu-Tang Forever, фокусът на империята Wu-Tang до голяма степен се пренасочва към популяризирането на нововъзникващи артисти, свързани с клана. Във втория период от солови албуми на групата, петимата членове издали вече по един албум, изкарват и втори, а всички останали дебютират освен Masta Killa. RZA композира също и музиката към филма Ghost Dog The Way of the Samurai и взима участие в него като актьор. През 2000 година групата се събира за пореден път, за да направят третия си албум The W, макар и без Old Dirty Bastard, който по това време лежи в затвора в Калифорния. Въпреки това той успява да вземе участие в песента Conditioner, в която участва и Snoop Dogg. Записите на вокалите са направени чрез телефоните, използвани от затворниците, за да разговарят с посетителите. От този албум е хит сингълът на групата Gravel Pit, част от трилогията видеоклипове, в които Wu-Tang посещават различни епохи с пътуващ във времето асансьор. Другите два клипа са Пратек Янек The Jump Off и Careful Click Click. Албума става 2 пъти платинен. През 2001 година Wu-Tang издават албума Iron Flag, в който се включват много външни продуценти и гост-изпълнители. Също по това време Method Man започва актьорската си кариера заедно с Redman във филма How High. В началото на 2004 година You God напуска групата, издава DVD с заглавие Rise of a Fallen Soldier, описващ проблемите му с RZA, смятайки, че той е възпрепятствал успеха му като солов изпълнител. Спорът завършва с разгорещен телефонен разговор между двамата на живо по радиото. В крайна сметка се помиряват и You God е отново в групата. През същата година се наблюдава и неочаквано завръщане. Wu-Tang са отново на сцената. Следват концерти и турнета в пълен състав. Old Dirty Bastard е членът на групата, който е най-популярен със скандалното си поведение. На наградите Грами през 1998 година той протестира срещу загубата на клана от Puff Daddy за най-добър албум, като прекъсва речта на Шон Колвин за приемане на нейната награда за песен на годината. ODB, както също го наричат, е арестуван няколко пъти за престъпления, включително нападения, кражби и други. В края на 2000 година неочаквано бяга от затвора в края на присъдата си по време на рехабилитация, прекарвайки един месец като беглец, преди да се появи на сцената по време на промо-концертът на The W в Ню Йорк. Той успява да избяга от клуба, но по-късно е заловен от полицията, обвинен в притежание на кокаин. През април 2001 година той е осъден на 2 до 4 години затвор, а след като излиза на свобода, подписва договор за $1 милион с Rockefeller Records. На 13 ноември 2004 година ODB припада в звукозаписното студио на Wu-Tang 36 Chambers в Ню Йорк и е обявен за мъртъв по-късно същата нощ. През 2006 година един от синовете му излиза на концерт на Wu-Tang в Webster Hall и изпява Brooklyn Zoo заедно с майка си.
През 2005 година излиза първата книга на RZA, озаглавена The Wu-Tang Manual. Следват редица самостоятелни албуми на членовете на групата, а през 2007 година излиза и петия албум 8 Diagrams в SRC Records на Стив Ривкинд, чието несъществуващ вече лейбъл Loud Records издава предните им 4 албума. Този албум бележи включването на Кападона като официален член на групата. През 2014 година е записан компилационния албум озаглавен DAW Once Upon a Time in Shaolin и негов продуцент освен RZA е и Silverings. Албумът е двоен и състои от 31 парчета, като не получава конвенционално търговско издание и е произведено само едно копие, което обикаля музеи, художествени галерии и музикални фестивали, преди да бъде продано на някой на висока цена. Същата година репортер от Forbes пътува до Маракеш, за да се срещне с Silverings и да чуе 51 секунден фрагмент от песен от албума, в която участва Шер, който фрагмент в последствие е публикуван в сайта им. Албумът е обвит в ръчно изработена кутия от сребро и никел, направена от британско-мароканския художник Яхия и включва неиздавана музика. RZA твърди, че е получавал много оферти за милиони долари за албума. Въпреки уникалността на албума, той се появява в музикалния видеоклип на Skrillex към песента Fuck That. Албумът е продаден чрез онлайн аукционна къща за $2 милиона на Мартин Шкрели. Същият този човек през 2015 година е арестуван от ФБР, но албума не е иззет от властите. През 2016 година Шкрели обявява в Twitter, че ще публикува албума за безплатно тегляне в мрежата, ако Доналд Тръмп спечели президентските избори в САЩ и ще унищожи албума, ако спечели Хилари Клинтън. След победата на Тръмп, Мартин излъчва онлайн няколко парчета от албума на Wu-Tang. Последният албум на групата се казва The Saga Continues и е издаден през 2017 година, като в него участват всички членове на Wu-Tang с изключение на You God, който съди групата през 2016 година за хонорари за над $2 милиона. Това беше от нас. Ако искате да видите и топ 10 факти, които може би не знаете за Wu-Tang, абонирайте се в Patreon и освен, че ще ни подкрепите, ще имате достъп до класациите за всички епизоди от тук нататък. Ще може да гледате видеята по-рано от всички останали, да гласувате за тематики за предстоящи епизоди, а за стандартните и VIP патрони ще има освен ваучер за 10% отстъпка в най-големия музикален магазин в България Dynacord, така и възможност да грамнете монетата на Black Station, която осигурява безплатен достъп до всички наши събития през годината. Също така на VIP патроните ще раздаваме и мърч, който скоро ще се появи за продажба в нашия сайт. Благодарим, че ни подкрепяте и до скоро!